110 борци от 16 български клуба, един от Германия, участваха в състезанието. При най-леките в категория до 32 кг златен медал за спечели Виктор Нейчев. Емануил Минчев спечели първото място в категория до 66. Третото златно отличие за възпитаниците на Старозагорския куб завоюва Николай Дончев в категория над 85 кг. Тихомир Стоянов е със сребърен медал при 73 кг. Трети в своите категории завършиха Иван Стоянов до 38 и Сергей Бонев до 42. Близо до отличията бе и Тил Доси и Златев, който остана пети при 66 кг. В същото време в Нова Загора се проверя турнир за реца и момчета в свободния стил. Там Старозагорци челиха златен медал на Радомир Стоянов до 42 кг и бронзов на Станислав Апцаров в категория до 47 кг.